До края на месец февруари времето в България ще остане по-топло от нормалното, със средни максимални температури около 15 градуса. Впоследствие, в началото на месец март, съществува повишена вероятност от по-голяма промяна в циркулацията над Европа, като тази промяна в циркулацията може да бъде предизвикана именно от рязкото затопляне в стратосферата, което се случва в момента и което се очаква да продължи поне до края на месец февруари, и също така е възможно да има още един пик на рязко затопляне в стратосферата около 26 февруари. В резултат, именно тези затопления на стратосферата е възможно да отхлабят струйното течение, което носи топли и влажни въздушни маси към Европа, и също така да допринесат за изграждането на мощен антициклон над Гренландия и Скандинавието, което пък от своя страна ще позволи на мощни студени въздушни маси да нахлуват от север и североизток над Европа, а до каква степен това ще повлияе на времето в България, ще зависи най-вече от позицията на антициклона и също така от посоката на самото нахлуване. Като най-вероятният сценарий е студено нахлуване, което да достигне до Централното Средиземноморие, да се образува Средиземноморски циклон, при което в България първоначално рязко да се затопли по топлия фронт на този Средиземноморски циклон. Като впоследствие с преминаването на циклонът на изток, естествено, вече да има и по-рязко застудяване и възможност от снеговалежи. Към момента изгледите са, че такъв сценарий за България може да се развие не по-рано от 7-8 март. Като естествено съществува и втори сценарий, при който студените въздушни маси биват отправени по-назапад към западните части от Европа и Англия, и при този сценарий над Балканите ще остане много топло и времето ще бъде наднормено. Като в следващите дни и седмици ще разберем точно как ще се развие тази динамика на атмосферата, и очаквайте новите анализи от мен.